В понеделник ви показахме един професор по богословие, който си е присвоил чужди научни трудове, представяйки ги за свои. Време е Влади Василев да се срещне с него. Кой ти е приятел? Приятел ми е това. Едната адреналинка, другата и другата адреналинка. Това прави един приятел, точно. Това са ми три. Адреналинки, да, те са едно. Всъщност. В началото на седмицата ви разказахме за плагиатство в областта на богословието. С две думи за малко копи-пейст. Оказа се, че ръкописната книга на дядо Методи е открадната изцяло от колегата Ангел Кръстев. Това е книгата "Примата в църквата". И с нея през 2011 година той стана професор в Шуменския университет, епископ Константин Преславски. Възмутен от наглата кражба, Пийте ме Василев тръгна по петите на професора Менте. Професор Кръстев, здравейте! Поздрави от господари на ефира. Да. Вие не сте ме питали за какво ще ме снимате. Да идваме да ви честитим за това, че станахте професор. Защо бягате сега от нашата камера? Щом той не е съгласен, не дейте. Че как ще е съгласен? Я вижте как се изниза и мълчешком се шмугна зад секцията в стаята на охраната. Дали пък не го досрамя? Ако обичате, тръгвайте. Той не желае вашето присъствие. Искаме да го поздравим за този изключителен научен труд. Чели ли сте тази книга? За мен не, аз такива не чета. Напуснете, аз трябва да отида и до тоалетната. Вие тук ли ще ми стоите? По наше настояване пристигна и директорът на научния институт, в който работи професор Ангел Кръстев. А и на охранителя му беше време да се облегчи. Познавате ли професор Ангел Кръстев? Познавам го. Той тук се скрива в тази стаечка сега. Скрива се. Как ви се струва тази ситуация? Ситуацията е лично негова. Кой каквото е дробил да се сърба по парата. След 2 часа игра на криеница, дългото чакане се увенчава с успех. Търпението ни е възнаградено. Охранителят се разсейва за секунда, а Влади Василев щурмува скривалището на професора Плагиат. Професор Кръстев, здравейте. Дайте се. Защо трябва да ме снимаш? Чакайте, дайте микрофон, ще чупите микрофона. Защо кликам? Ма не дейте. Защо ви бутате така? Дайте ми въпрос без да ме снимате. Я кажете как станахте професор. Чакайте Ще се. ви кажа как станах професор, без да ме снимате. Ще чупите камерата. Без да ме снимате. Защо сте толкова агресивни? Ще чупите нашата камера спокойно. Моля ви се, Защо? Без да ме снимате. Ние вече ви заснехме. Не ще снимате с него. Моля ви се, не ме снимайте. Не ме снимайте. Не ме снимайте. Не ме снимайте. Щом ви работа, няма да ме снимате. Не бутайте нашия оператор, моля ви. Нищо, че и ваш оператор. Нищо, че и ваш. Моля ви се, идете. Моля ви се, идете. Защо трябва да се бутаме? Вие сте много агресивен. Значи това не отива на един човек, който е професор, да се държи по такъв хулигански начин. Къде бягате? Защо бягате така? И не искате да ви снимаме. Кажете. Влезте вътре, ще снимам с слотома. Моля. Влезте вътре да... Чакайте, къде ме бута? Чакайте нашия оператор. Искате, не. Идете да отваряте. Защо? Ако обичате да излезте. Ако обичате да излезте. Скъпи приятели, поведение на един професор. Не, това е поведението на един професор богослов. Защо сте толкова агресивен? Кажете, не искам просто да си поговорим с вас. Влезте вие сам. А защо не искате да влезе и нашия оператор? Не желая да бъда... Кажете сега, защо откраднахте този труд? Кой ви казал, че съм го откраднал? Имаме такъв сигнал, има такава разработка. Така ли се става, професор? Кажете, чрез чужд научен труд. Казах ви, че професор се става не само въз основа на един труд, а и на други трудове. Вие какво написахте? Вие сам, без да го преписвате. Не ви прави чест да се държите първо по този начин. Второ, тази ваша постъпка да откраднете чужд труд и по този начин да станете професор. Не смятате ли, че трябва да ви бъде отнета професорската титла? Аз съм пенсионер, няма за да ме отнемат. Възхитен от академизма на Кръстев, Влади решава да си поиска и автограф за спомен от този леко странен професор. Тук е един автограф на книгата "Примата в църквата". Дайте ми книгата, тя си е моя. Защо взехте книгата така? Аз не съм продал никога. Не, дайте ми книгата. Защо ми тази книга е моя? Тази книга е моя, дайте ми. Аз не съм дал нито... Ангел Кръстев, да ми я разпишете. Не съм продал нито един екземпляр от тази книга. Ще може ли един автограф? Един екземпляр. Ще ви разпиша. Да. Благодаря ви. Но аз книги не съм продал.
Да, но сте я издали тази книга. Примата с църквата, значи, аз, доколкото знам, примата е вид маймуна, не е нужно да се правим на маймуни. В суматохата Влади забрави, че на професор Кръстев не му е за пръв път. Професор Кръстев, разбрахме, че и още една книга сте откраднали. Бихте ли дошли да изкоментираме заедно и нея? Вие явно имате този навик на покойници да взимате научния труд и да си слагате името отгоре, което не ви прави чест. Скъпи приятели, виждате, професор Кръстев се заключи в кабинета си, разписани книгата, примата в църквата, но поведението му красноречиво говори за неговата будна съвест. Това е за сега от нас, за господар на ефира Влади Василев. Не му е лесно на Влади. Искам да те питам тебе, кой те направи водеща тук? С кой труд? С мой труд го стана водеща ти? За свой собствен труд. Какъв собствен труд? Къде? Я да видя. Къде пише тук? Нищо. Всичко е подписано Румен Угрински пише тук. Гледай. Всичко това детко четеш, мила моя скъпа ненагледна, това е мой труд. Срамота, че системата допуска такива хора и по този начин да се окичват с незаслужени професионални професорски знания. Последно? Това е. Защото е мой труд тя. Тя не знае какво чете, разбирате ли. Само да ви напомним, професор Кръстев, че 8-та заповед е не кради, а 11-та заповед е не би репортер на господари на ефира, не дърпай микрофона му или чупи камерата му. Амин! Амин!